Здравейте хора, аз съм Стефани с нов влог, в който ще отговарям на въпроси, които са зададени от Friday Adams преди доста време, ако трябва да бъдем точни за 4 месеца, но нямам идея за друг влог, така че ще отговоря на тях. И първият е: имаш ли домашен любимец? Отговорът е да. За да ви докажа, това е Ричи. Мълчичето ми. Много го обичам. И оттатък имам една костенурка, но нямам как да я докарам до тук. Така че... Но да, имам две животни. Вторият въпрос е: наименувай 3 неща, които са най-близо до теб. Подаръчна кутия, телефон и ластик. Трети въпрос е: какво е времето сега? Времето сега е студено, но леко слънчево. Четвърти въпрос: шофирал ли си? Ако да, катастрофирал ли си някога? Карала съм на полигон, но никога не съм катастрофирала, за щастие. В колко часа се събуди тази сутрин? 6:20, когато трябваше да стана за училище. Кога си къпа последно? Снощи. Кой филм гледа последно? Не помня. Ще ви излъжа, ако ви кажа. Какъв е последният ти СМС? Обърках телефоните. От Надя, една моя съученичка: да знаеш, че малко ще закъснее. Айде в 1:30 на часовника. Така. Какъв е рингтонът ти? На този ми телефон, който е Nokia, е Nokia Tunes. А на този е... сега ще ви я пусна, защото не знам по име дали ще ме разберете. На Bon Jovi песента Wanted Dead or Alive. Бил ли си в друга държава? Да, била съм в Австрия, Франция, Германия, Унгария и Сърбия и на границата на Турция. Прекрачих границата. Обичаш ли суши? Не съм опитвала и не знам дали ще ми хареса. Откъде пазаруваш? От магазин до вкъщи. Взимал ли си приспивателни? Не. Колко братя или сестри имаш? Имам един по-голям брат. Имаш настолен компютър или лаптоп? Моят е лаптоп, а брат ми има компютър. Няма да се види там. На колко години ще станеш на следващия си рожден ден? На 16. Носиш ли лещи или очила? Имам диоптър. Тоест да, нося очила. Бладисваш ли си косата? Ами, ако не сте видяли, тук имам русо. И тук червено. Това е с боя. Не е степче, както е модерно вече повечето да се бладисват. Това майка ми ме бладиса и не знам точно супер ли, нищо такова. Кажи нещо, което плануваш да направиш днес. След като снимам този клип, може би малко да го редактирам, ако изобщо ще го редактирам. После планувам да се оправя и да изляза навън с приятелка, когато тя свърши училище. Кога плака за последно? Тази седмица. Не уточнявам ден. Не ден. Вчера. Снощи. Хамбургери или чизбургери? Хамбургер. Какъв цвят са очите ти? Не знам дали ще видите, но са сини. Някой казва, че са сиво-сини, но в картата си ми пише сини, в личната карта. Усещаш ли разликата между пепси и кола? Пепсито е по-сладко, поне на мен така ми изглежда, и затова обичам повече кока-кола.
но не и Coca-Cola Light. Нести в кана или нести не в кана? Което е доста странен въпрос, но отговорът може би ще е нести не в кана. Не знам. Това бяха 24 въпроса от мен. И ако ви е харесал клипа, дайте лайк.